Сега да. И здравейте, хора! Стой. Да, Днес ще играем в Five Nights at Freddy 4. 4. Абонирайте се да го идем в Аз принципно малко бях почнал да играя без да искам, но все пак ще се пробвам да мина първото ниво. Защото аз от днес да знаете... Не, го е така. Да знаете, че аз от 10:20 в момента е 9:57. От 9:20 откъде? От 10:20 ще снимам Brawl Stars скиновете ми и героите. Така. Сега видим дали ги има уния двамката досадници. Аха, еге. Така, обръщай се. Да номинам първото ниво. Така. Видим сега зад нас. Добре, няма никой. Ето в килера видим нещо. Килера е празен. Так. О, 4 часа, много добре. Маля хора, май ще минем първото ниво. Първата душата. Да. До 6. Ера. Даде до 6. Когато умра, видеото свършва. Да знаете. Ще свърши бързо. В момента да знаете, както виждате, 4 часа. О, видяхте ли ги тия? Да. Досадници. Буквално... Ей! Май не трябваше да затварям вратата, това направо ме изяда. И хора, как да